След появата на доайена сред екшън камерите GoPro Hero през далечната 2005 година, този клас фото и видео устройства станаха своеобразен хит сред хората с динамичен начин на живот. Едни от тези хора сме и ние, екипът на Digital BG. В продължение на седмица тествахме новата екшън камера на Toshiba, в какви ли не екстремални условия с една единствена идея – да споделим с вас преките си впечатления от тази джаджа. Уважаеми любители на технологиите, имаме удоволствието да ви покажем и подложим на различни изпитания Toshiba Cameleo X Sports. Още когато виждаме за първи път камерата, впечатление ни прави, че опаковката й е доста голяма. Това обаче не е следствие на размера на устройството. То е доста компактно, а заради множеството съпътстващи комплекта аксесуари. При споменатите преди малко GoPro, всеки един от тях се закупуваше отделно, като цените им са средно от 20 до 100 лева. Така че в това отношение е един голям плюс за Toshiba. Нека разгледаме какво включва комплекта. Тялото на самата камера. То е изградено от черна матирана пластика с размери 73 на 49,8 мм. Корпусът е максимално лекотен, опростен и изчистен. Това освен чисто дизайнерско решение има и своята функция – да се побира в корпуса, който ще разгледаме малко по-късно. И най-важното – да е устойчив на изпускане от височина до 1,5 метра. По продължение на периферията намираме Power бутон вляво, рекординг горе, микрофон и светлинен индикатор до него, резба за статив и закрепване на стойка долу и общо 3 контролни бутона в задната част – Play, меню и 2 за приближаване. Дясно, под капача са скрити батерията с заряд 1050 мАч и слотът за microSD карта памет, който разпознава формати с обем до 64 ГБ. За разлика от, да речем, екшън камерата на Sony, при която можем да виждаме заснетото видео единствено върху дисплей на смартфон, при Cameleo X Sports е наличен самостоятелен 2-инчов LCD дисплей. С него можете да кадрирате и настройвате. Друг е въпросът, че и тук можете да правите Wi-Fi връзка към други устройства. Контрола над всички функции може да става с помощта, освен на споменатите преди малко бутони, и чрез дистанционно. Неговата основна цел обаче е да бъде помощник на екстремни хора, които или са кални до уши, или носят дебели предпазни ръкавици, или пък се гмуркат надълбоко, защото дистанционното е с вградена самостоятелна батерия и е устойчиво на вода. Вариантите за захващане са няколко, като закрепването става посредством две ушета. Преди да екипираме камерата за екшън преживявания, нека споделим и малко технически спецификации. Тя притежава 12 мегапикселов CMOS сензор и предоставя Full HD видео с резолюция 1920 към 1080 пиксела, 60 кадра в секунда. Тоест, имате възможност да снимате и бавен каданс. Лещата е широкоъгълна, като в това се убеждавате веднъж, докато я разглеждаме върху камерата, и втори път, когато вече виждате кадрите заснети с нея на екраните си. Споменахме увеличението на образа. Имаме възможност за до 10 по-оптичен зум. Компактната, тежаща едва 95 грама камера може да се монтира директно върху, да речем, байк, но все пак ние бихме ви препоръчали да използвате и допълнителният предпазен скафандър. Най-малкото, ако завали ненадейно дъжд, няма да ви се налага да спирате, да разглабяте конструкцията и да я прибирате. Друг смислен довод е, че лещата на камерата е открита и не е хубаво да се докосва, а прахоляка и мухите при бързо каране определено ще са проблем при почистването. Нека екипираме Toshiba Cameleo X Sports с нейната предпазна черупка. Тя е изградена от здрава прозрачна пластмаса с двойна гумена изолираща лента и стегнат заключващ механизъм. Не се притеснявайте, не случайно механизмът не може да се отвори, защото е наличен втори заключващ палец. Достъпът до бутоните става посредством метални пружиниращи бутони. Тук отбелязваме като минус, че не са отбелязани кой за какво служи, но бързо ще свикнете. В окомплектовката на камерата намираме аксесуар за закрепване на китка и на гръден колан, като двата могат да се съчетават в най-различни комбинации. В комплекта има още две залепващи стойки с еднакъв размер, една по-малка и една по-голяма. Стойка за закрепване върху колело, скейтборд или мотоциклет, но най-удачни са при залепването върху стъкло на, да речем, кола. Другите крепежни елементи и стойки също влизат в употреба. Ето и техните варианти. А сега нека се насладим на няколко секунди с най-красивите кадри, които успяхме да заснемем с Toshiba Cameleo X Sports по време на тестовете ни.